когато другият ти отнеме най-скъпото, ти остава само едно. Да не простиш. За къде, бе, Джана? Нагоре. Сам човек не е човек. Хайде, скачам. И аз свира на цигулка. Кое е това, момиче? Дъщеря ми. Прибра я, Аллах. Качвам се там, за да изфиря. Вярвам, че ще ме чуя. Thank you.